Сашка Васева съм аз. Сашка Васева, не мога! Сега, неколко въпроса. Така. Неколко въпроса. Към чалгаджийката, така. Сашка Васева. Сега, това е Happy Birthday. Най-известната песня за рожден ден ми се падна на мене, което е хубаво, им късмет. Това е хубаво. Така, какво е това Фрохе Липе Ausgesicht? Сашка Васева? Фроен Липен Ausgesicht. Щастлива усмивка на лицето. Фроен Липен Ausgesicht. Ма чакай сега, на немски няма Фрохе Липе, има Фрое Липе. Да, ама Сашка не знае. Добре. Ма сега Сашка не знае. Ма сега като Сашка ли да пея, или като Дани, или като Фрое Липе, или като... Както искаш. Като себе си. Пей като Лепа Бреда. Добре, Дани, давай. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Frohe Liebe Ausgesicht. Frohe Liebe. Сега ще ви кажа. Ето сега ще го изпея. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Frohe Lippen Ausgesicht. Frohe Lippen Ausgesicht. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Frohe Lippen Ausgesicht. Frohe Lippen Ausgesicht. Сега можеш ли да го изпееш? Жоро, ще го изпееш ли така? Добре, беше страхотно. Ела, заповядай. Между другото, ти пя най-хубаво от всички. Да. Да. Мале, какво парти стана? Аз не искам да си ходя никъде. Тук ще си остана. Тук ще си остана. Добре, заповядай, красавец, красавец. Миро, така се радвам. Много добре изглеждаш. Благодаря ти и ти също, прекрасен си. Помниш ли, че ни беше първата седмица на гости, когато тръгнахме и първата седмица ни беше на гости? Така ли беше? Да. Тогава за мен също беше началото, защото това беше старта на соловата ми кариера и в момента, в който разбрах, че вие имате рожден ден, за мен беше въпрос на чест да съм тук. Като кажеш така. Истината е, че... Знаете ли какво? Винаги съм си мислил, че аз съм поп-фолк певица. И като почна предаването, големите поп-фолк певици ще дойдат и ще ме подкрепят. Но първи бяха Белослава, Миро, Любчо, те... Все поп-изпълнители. Нито една от моите колежки не дойде. Тогава. Сега вече окей. И безкрайно много ти благодаря. Една година по-късно предаването изглежда уникално. Поздравления! Поздравления! Аз се забавлявам всеки път, когато го гледам, а ти си просто неотразим. Ох, благодаря ти. Добре, че съм матова мулатка, че не се вижда тук какво има отдолу. Тук съм огън, пламнах, изгорях. Какво ще ни пожелаеш на нас, на телевизията, на всички хора, които работим тук и сме в TV2? На зрителите, дори, ако щеш. Окей. После на зрителите, всъщност. Добре. Първо на нас. Айде, бе! Шоуто, което правите, си личи, че се прави с много любов и с много отношение. Няма еквивалент. Аз в началото си мислех, че може би ще конкурира това шоу или това, или това. Всъщност истината е, че шоуто на ЗИС няма еквивалент в страната ни в момента. Пожелавам ви още повече хора да разберат колко забавно е. Стига да видят през програмата и да попаднат на шоуто, те ще се връщат отново и отново и отново. Пожелавам ви преди всичко здраве, защото успех и талант си имате. Дай Боже. Чуйте Господ. Амин. Благодаря ти. Добре, някакъв подарък на себе сети да ми донесеш, Миро. Две неща. Така. Първо, албума ми, за да можеш да го чуеш, естествено да си направи реклама. Аз съм си го купил, но въпреки това. Да, купил съм си го. Дай да го покажем. Вау! Дайте по-отблизо да видят на хората, хората да видят каква красива и интересна обложка. Половин Миро, цял Миро. Половин Миро, цял Миро. Така, какво е другото нещо? И второто е лично от мен. Така ли? Какво пише на това нещо красиво? Ти ще си го видиш. Знам, че си фен. Знам, че си фен на Данчи, тази. Радо ли, какво
беше! Дядо Гошо. Дончо и Гергана, ето слагам си го. Много ти благодаря. Страхотен подарък, наистина. Какво ще ни изпееш накрая? Поискай нещо. Днес е твой ден. Искам губя контрол, когато те няма. Това ще бъде. Клипа, в който се целуват мъже. Много ми харесва. Жени. И жени! Вижте, не го бях запомнил. Много... Нямам търпение, наистина. Това парче, всяка вечер танцуваме на него. Но това нещо ще се случи веднага след рекламите! Дами и господа, по случай двойният празник направих кастинг за изпълнител, който да пее накрая. За финалния кръг с 6 гласа пред Джастин Тимбърлейк и само с 2 пред Мадона се класира той. Аплодисменти за черешката на тортата! Изненадата на изненадите! Виро! Smells of